Здравейте, приятели! Днес искам да поговоря пак за хазарите. Почнах миналия път темата. На мен също много ми харесва. Искам веднага да ви кажа, и винаги съм ви го казвал, че не за всичко съм сигурен, че искам просто да ви наведа на други мисли. Искам да се усъмните в това, което учите до сега, върху науката, изкуството, историята, върху всичко това вие си градите логиката, и когато се изгражда една логика върху измислици и глупости и едно минало, едно настояще, обърнато с краката нагоре, много ясно, че не можете да си развиете правилно интелекта, не можете да имате правилно мислене. Аз никога не съм казвал, че съм идеален, че зная всичко. Просто всичките тия книги, дето съм прочел, хората, специалистите, дето съм слушал, и маняри, археолози, приятели и неприятели, съм си извадил някои изводи и на базата на възрастта ми, и вече аз съм на 47 години, зрял човек и живял съм по времето на комунизма, помня много добре каква беше системата. Живях и по времето на целите тия промени, демокрации, перестройки, приватизации и така нататък. Вече влязохме в един нов етап, който няма нищо общо с предходните, но е също част от този римски робовладелски строй. И има много за разказване, много за обясняване на младите. Всички тия, всяко ново нещо, добре забравено старо, но то нищо не се променя. Отдавна вече живеем в робство и няма значение как се сменят династиите, управляващите или системите, комунизъм, капитализъм, демокрация, диктатури и така нататък. Все командват едни и същи карикатури. Това не са хора, това са същества. За мен не са никакви извънземни. Ако бяха извънземни, отдавна ще да се покажат. Това са едни страшно упорити земни паразити, многократно гонени от Европа. Аз съм ви разказвал, че са ги гонили от Месопотамия, една група халдейска дегенерати, обратни. Същата тая група днеска командва света и говорят съвсем открито, че сме били много. То вече това се превръща в някакъв морал. Умри сам, за да не замърсяваш околната среда, но преди да умреш, изяш и съседите си. Имаше някакви там в Европа от тия царски семейства, Филип, Чарлз там, от семейството на бабата в Бъкингамския дворец, която е пряка наследница на Моисей, беше писал, че за бъдеще това ще е норма и ще се спонсорира и стимулира, ако ти си изял някой от сънародниците си, от съседите си или някой колега. Пишеше го някъде, може би ще извадя някакъв документ, някакво видео от YouTube, просто нямам компютър да го обработя, но вие сами може да намерите тия глупости. Вярвам, че и ви всеки ден, изучавайки, сърфирайки по просторите на YouTube, Instagram, Facebook, с блъсквате с страшно кошмарни психопати и патологични изменения на човешкия мозък, и тия хора, които са най-зле, са във властта. В миналото видео ви казах, че хазарите са една кръв с българите и турците. Хазарите, това са, много специалисти говорят, че именно хазарите, тяхната върхушка елита приема юдаизма, след войната с Светослав Киевски, Хазария е разбита, разрушена, превзета от Светослав Киевски. Разрушени са двата основни града
Идил и Бяла черква, то за тях пише, когато той тръгва на война с тях, им пише писмо: "Я иду на вой", тъй като Светослав Киевски никога не е нападал изневиделица, бил е много доблестен. Бил е болен като малък, извикват един мюсюлмански лекар да го лекува, тъй като медицината в миналото е идвала, медицината, математиката, астрономията, науката е идвала от Азия, от арабските страни. Той, самата дума араб означава мъдрец. Така че младите хора, и не само младите, и старите, нищо не знаят за историята, за миналото ни, не се опитват да мислят и нямат време и да обяснят на младите и на децата си. От хазарските родове елитата, тя се е заселена, преселена е на територията на днешна Украина, основно около Киев. И после оттам излизат всичките родове на чифутите, които управляват днес економиката на света. Рокфелер, Ротшилд, 70% от чифутските родове, там Барух, Опенхеймер, Рокфелер, Ротшилд, 70% от тия родове, Варбурги, излизат от тая територия на Украина, част от Полша, Белорусия. Оттам се разселват. Те са два основни рода: ешкенази и сефарди. Сефардити, те са основно родове от територията на Иберийския полуостров, днешна Испания, но и там са гонени още от преди времето на Турквемада и по времето на Турквемада. Инквизитора Турквемада, понеже сте туристи, много от вас, и сте чели за него, за страшилищата, дето пишат за него, аз ще ви кажа една голяма истина. И с мене специалистите няма как да спорят. Турквемада, 85% от делата на Турквемада са срещу чифути, измамници, лихвари, садисти, сатанисти, педофили, всякакви такива. Обругавали са паметници, културата, религията на други народи и за това са ги гонили, горили, били, тормозили са, през вековете. Ако съм само аз да говоря това, както и да е, пък то може да прочетете там за Мадре Тереза, за Петър Първи. Петър Първи е казал: "Каня в държавата си, в империята си, всички майстори от всички народи, всички религии, нежели реите, чифутите, защото са плути и мъшенники." Това казва. Екатерина, царицата на Русия, тя пак нарисувала черта оседласти, който знае, специалист знае, че тя заповядала да не се пускат чифути на територията на Русия. Те станали там генералите. Тя тогава империята била голяма, и питат генералите докъде да не ги пускаме, докъде да е границата, дето не могат влизат. Тя става и с един молив нарисува една черта на военната карта на Руската империя. От тук нататък към Москва нямат работа. В Москва са пускали само дипломатически такива големи лекари, големи учени, големи специалисти, инженери. Имало там едно градче, има в задната част до Червения площад, има едно място с едни църкви сега. Там е било едно градче, в които са можели да отсядат, конаци, ханови, можели да отсядат такива търговци чифути, които са със специално разрешение, а не така да се разселват, да живеят свободно по територията на Русия. Така и ашкенази, в основно този род, те са потомки повече от елитата на хазарите. Затова казват, че тия днешните чифути, които управляват света, рода на Гейтс, Рокфелери, Ротшилд и безсъвестни всякакви свине, те са от елитата на хазарите, тъй като тия хора, като гледаш, Байден, Буш, семейство Буш, Клинтън, вижда се, че това не са азиатски народи, не са живели никога техните предци в Палестина. Така че тия хора, които управляват днеска света и проповядват там юдаизъм и Израел била тяхната родна земя и оттам били, то е абсолютна лъжа. Тия хора и родовете им и дядовците и прадядовците им никога не са живели в Палестина. Палестина живеят други хора и днеска се вижда, там
войната избиват палестинците, гонят ги, ивицата Газа, това е 70 години война. Израел за 70 години не е постигнал нищо, никакви резултати, нито в наука, нито в медицина. Единствено във войната, в военното дело, имат оръжие, атомно оръжие, което не се проверява от ООН, както всички други страни, не се контролира производството на оръжие в Израел. В Израел се разработват всякакви там ваксини, препарати, биологически оръжия, психологически оръжия. Подготвят се терористични банди, които се пускат, после работят в ЦРУ, работят навсякъде по света, за да могат да стимулират, да предизвикват конфликти и войни в различни точки на света. Това е едно сборище, хайдушко сборище. Те още като отиват там, ги послоняват палестинците, дават им жилищи, те са били малко, се варят им работа, дават им храна, те после почват под въздействието с парите на ционистите, Рокфелер, Ротшилд, които се замогват на базата на нефта и търговията и мошенничество с лекарства. С тия пари се развива Израел. А после вече след Втората световна война рекетират Германия и до ден днешен Германия няма мирен договор, рекетират Германия, още там фюрера избил много чифути, за да построи Германия. Германия построи Израел. Не са построили евреите с техните способности и така нататък. Но така се получава, че тия изверги, изроди, които са ги гонили вече 1000 пъти от Европа най-малко, аз правих едно видео, в което обяснявам и описвам и точно по години, колко пъти от Швейцария са ги гонили, от Франция са ги гонили, аз много пъти споменавам, че всички революции в Европа са ги организирали тия, всички конфликти, това са перманентни революционери. Това са хронични революционери, колкото и да е добре, каквото и правителство да е, те постоянно клатят водата, извършват атентати. Много знаят, че в църквата Света София, преди войните на Балканския полуостров, взривили се църквата, убили се офицерски състав там, важни хора в българска държава, това го извършват чифутите. И единият от участващите, които взривяват църквата, е братът на Ленин. Братът на Ленин после участва в атентата срещу царя освободител Александър II и за него аз ви обяснявах, че не е много освободител, тъй като е казал след Руско-турската война, че България дължи на Русия 150 милиона златни рубли за освобождението на България от турско робство. Въобще не е много побратен, но царя, който слагат да управлява България след освобождението от турско робство, е руснак. Той Александър Батенберг е брат или братовчет на Александър II, на Романови. Романови, тая фамилия Романови, това е немски род, още от времената на Карл Велики, Хановерска династия, Голштен-Гаторски, наследници на римското, на римското право, на римската империя, там всички двуглавия орел обърнат наляво и надясно главата, снопа с пръчки, фаша с брадвата, това. Техната символика. Аз за фаш съм говорил. Няма сега да обяснявам, за метлата, пак. За това е говорил и Ханко брат. Въобще всички династии преди са били свързани по някакъв начин, като ли от един гъс излезли. И нашата династия Дуло, и предишни, и така нататък. И всички тия царе не са решавали кога да има война и какво да правят. Всъщност над тях е имал друг интелект, друг разум, жреци, жречество, което им диктувало срещу кого да се дигнат на война, каква религия да приемат, откъде да вземе жена, на кого да жени дъщери, синове и така нататък. Не са решавали всичко сами. Така че хазарите в момента, даже и руски специалисти говорят, че на територията на Русия, Украина, Белорусия и Кримски полуостров се опитват и сега да създадат нов хазарски каганат. И това са тия чифути, които глобалисти, пята колона, мафиотски интернационал, групировка мафиоти, които управляват света, завзели са всичките ресурси, печатат пари, оттам идва цялата корупция, всички босови на мафията са чифути. Ал Капоне, Луки Лучано, Джо Банана, когото да вземеш там, Сергей Бут, дет правиха филм с Николас Кейдж, кого да вземеш, всичките олигарси, Симон Могилевич, украинския бос на мафията, също е чифут, него уж го търсил Интерпол,
Никой не го търси, тия хора никой не го търси. Всички тия олигархи, там Абрамович, Ходорковски, дето и против Путин, също е олигарх, нали. Алишпер Османов, той е дебелия с очилата. Когото и да вземеш, просто няма богат човек от другите народи в момента. Няма богат човек и за оръжието исках да кажа, че аз говорих преди, че всичко говорят наобратно, че миналото, историята и културата, науката, математика, астрономия, всичко е обърнато с краката нагоре, плюс е обърнат местата на полюсите на акумулаторите са обърнати. И на нищо не трябва да вярвате, тъй като всичко това е една чефуцка пропаганда. Излизат разни политици и ви обясняват как не е хубаво да имаш оръжие, ама ако ще го праща оръжие, то там разни. Те са ви ограничили, той закона се прави за робите. Конституцията пише гражданин и човек. Има права и в Конституцията на всяка една държава, европейска, руска, българска, има разграничено. Гражданин на държавата и човек. Гражданина това е роб. А човеците, те се раждат с права още с раждането си. Нали? А човека, това гражданина, там се говори за труд, гражданина получава заплата, някакви стотинки за неговия труд, но не се радва на благата на труда си. Значи гражданина, той работи на някой и не може да се ползва, да получи от своята работа, да получи резултата на труда си, нали, благата, да се радва на благата на труда си. Само ако на село посееш нещо или там си отгледал прасета, свине, те това право не го отнемат, виждате. А човека има други права. Човека се ражда с права от раждането си. Човека има право да носи оръжие и никой не може да му отнеме това право. Идейте да ги слушате тези разни политици, всякакви специалисти, държавна сигурност, ДАНС, НСБОП и така нататък, които излизат и ви казват, че ви нямате право да носите оръжие, че били големи спънки, че ловеца той може да носи оръжие само когато има ден, когато има билет и все повече такси големи им дигат, да не могат да ловуват, нали, хората вече, трябва да ходи само на Кауфмана, на билата и да купува само буклуци да са трови, нали, нямаш право да ходиш. Миналата година пуснаха ловците да ловуват и лятото. Избиха тук прасета, не виждам, тук по село няма следи нито от сърни, нито от прасета, птици само са останали, някои видови птици са повече, сойки и косови, това е. Нали, това е ловът. Ако излезеш на лов, това ще гърмиш. Няма. Или шапката се слагаш, ще стреляш. Нали, това са абсолютни глупости. Всеки човек, който се ражда на земята, може да решава какво оръжие да има. Най-важното за един мъж е да притежава оръжие. Няма значение там как. Законно, незаконно. Никой не може да ти отнеме правото да притежаваш оръжие. Каквото си избереш, колкото по-хубаво, толкова по-добре, колкото и повече, по-добре, най-разнообразно оръжие, да може да се охраняваш тебе, семейството, къщата и собствеността. Трябва да знаеш, че ти като човек, там където се намираш, там където е земята, къщата, никой не помни. Забрали са хората своите роднини, дядовци, баби. Тук сега с майка се мъчим да разберем, нали, кой какви къщи са били в нашия район. Сега останала една къща тук, една къща там, 5 къщи в Енефра. Той е Богомил, моя роднина, ги купил там за по 1000 лева и щял да прави пенсионерски дом за стари хора. Селата унищожават. Едно село, древно село, тракийско село. Енефрат е древно тракийско село. Тук е имало крепост на имането. Тя е разрушена. За тая крепост, мислях пак да ви разказвам, когато я вземат турците последно, там са се скрили хора, са се укрепили, са се скрили от тукашните села, Чуките, Душевски коливи и Енефрат, и те не можели да я превземат месеци и решават да намерят откъде българите, тракийците си наливат вода и пускат, запират един кон, завръзват и не го поят там няколко дена и после коня намира канала, водохващането, дето влизала водата в крепостта. Който не вярва, има тук имането, те са казва местността, там е имало крепост. То сега нищо не е останало камък върху камък, всичко е разрушено. Многократно прекопано там от иманяри, от такива, дето знаят, нали, района. Намирани са съкровища. Десиевите в Севлиево, баба им е намерила съкровища, те са мой род. Нали, Десио, на центъра там, Мариан какъв беше, от моя район Русия. Чучура, ресторант Чучура, Одеса, Десио беше кмет на Енефрат, нали, това баба им намерила. Донесла една вечер в цедилката едно менче с злато. Има и други намерили. Там срещу паралела има едни хора, дето имат много автобуси и сервис направиха. Те не са ми род, но те пък имали някакво момче, прислуга там, техния дядо и го пратили за вода и той отива до една чешма и
стъпило пред чешмата на някаква плоча, някакъв камък, той се преобръща, нали, знаете как цвъка вода, камъка се преобръща и той видял жълтиците и отива и им казва: ей, видях злато там. Нали, и те му казали: абе, да, ти си гламав човек, няма никакво злато. Няма никога, ама после отиват, вадят златото и оттам са тия автобуси, тия гаражи и особено ни харчат, нали, не се разпространяват, не се показват, нали, не знам какво има купено. Не съм душманен, просто ви разказвам една история и ви казвам кои са хората, нали, който ме слуша да знае. И тук още неща много зная, нали, още неща зная. Не, че завиждам. Мен вече аз съм на 47 години, какво ми трябва на мене? Нито искам да строя къщи, нито замъци, нито... Нали, ограничавам се с по-скромни неща. И колата ми скромна, нали, видяхте я в песните ми. Но взех много да се отклонявам. Аз почнах да ви казвам миналия път, че сега се говори за България, за правата на българите, свободите на българите, че България била вечно тук, че най-стара държава в Европа, а никой не говори за тракийците, че тракийците ние, тук сме корен, ние местния народ, нали? Тракийци не са живели само в долината на тракийските царе в Южна България. Тракийците са 77 народа, някои от народите са имали царство там, нали, долината на тракийските царе, райони, дето са командвали, нали, преди това Бизанти, имало народ такъв тракийски Бизанти, който е построил Константинопол, построили са град Атина, нали, това са все тракийски племена. 77 дакити, които в средата на 2 век воюват с Троян 4 години, нали, заради тях са правили мост да отидат да ги завладеят, така нататък. И българите идват 681 година. Династията Дуло не е местна от Балканския полуостров. Тя няма нищо общо с тракийските племена и тракийските царе. Българите са имали само ханове. Вижда, че до днеска каква е Златна Орда. Нали? Ние сме завзети от едни народи, които са с кръвта на Чингис хан. Те не са местни европейски народи. Не тръгва оттам цивилизацията. Цивилизованите градове, полиси, държави, де се казва, са били тук на Балканския полуостров и района на Гърция. Но гърците идват по-късно. Нищо, че във всякакви исторически сведения ви сочат Тацит, там гръцки учени Тацит, философи Тацит, Сенека, Аристотел, Омир, литература там, Херодот, всички тия истини. Гърците идват много по-късно от тракийския народ. И истините са цялата им история, митология на гърците, боговете, Зевс, Хера, Диониси и всичко това е тракийска митология. Орфей също е тракийска митология, нали, музикант. Когато никой не е имал музиканти, тракийците са имали Орфей, ходил с арфата, с животните им свирил, нали, той е както Митра, както Исус Христос, пророк, Месия, Орфей. Той не е просто, не е някакъв бог, той е просто лично съществувал, някога си обучавала, учила хората да правят разни неща, нали, как да се държат, нали, проповядвал някаква вяра, някаква религия тогава. Тия, които идват по-късно, нали, финикийците, те са търговци от Палестина, нали, тия райони на Израел днешен, които занимавали основно с търговия на коприна. И после идват, нали, разпространяват влиянието си с парите от търговията по Средиземноморския басейн. И искам да ви кажа, че преди Средиземно море не е имало. Когато Черно море е било сладководно езеро и всички тия тракийски народи, целия басейн на Черно море и оттатък от към Сочи, руската, нали, Олимпиада, дет беше южния бряг на Украина и Одеса. Одеса се е казвал град Варна в България. Одеса не е, тая Одеса в Украина е имал друго име е имала. А Одеса е град Варна в България, нали, имената малко са сместени, както цялото ни летоброение, цялата ни история, минало, и култура, и математика, и не знае откъде да почна и как да почна да ви казвам и да ви доказвам, че много сме излъгани. И аз последните 2 години на тая болест, на тая психопатия, сега дето имаме 2 години, разбрах много истини. Много истини ми се очертаха, ми се изясниха. На 100% зная, че не съществуват в природата вируси. Въобще няма такива вируси. Няма такова животно в природата. Просто. Аз не говоря само за новата болест, която казва, че е вирус, който мутира. И никой не го е виждал този вирус. Рисуват ви го, ама никой не е виждал. Въобще за всички други заболявания, дето говорят за вируси, не съществуват в природата. И много от докторите знаят, но понеже са взели диплома и треперят за нея, защото ще останат без работа, не ви го казват.
има гъбички, има микроорганизми и по принцип трябва да вярвате на това, което може да се види, нали, което може да се изследва, да се докаже с опит. Много специалисти ще се съгласят с мен. А такива абстрактни неща, приемаме го за даденост, приемаме го, че има космос, приемаме, че планети са 9, се въртят около Слънцето. Никой не е бил в космоса, нито Гагарин, нито американци са стъпили на Луната, нали, ни приемат, тъпчат в главите на децата и на камара глупости. По принцип човек в училище трябва да учи други неща. Вижда, че сега, че 99% от населението на Земята няма медицинско образование, няма базови знания по медицина. Значи всички тия хора, стари лечители, които занимали с билки, лечили са по натурални методи. Днеска си купих прашец от пчели. Не знае колко е прашец от пчели, но купих го от пазара в Севлиево. Нали, и други продукти си купувах. Мед си купих, когато ходя в Родопите. 15 лева ми взеха за един буркан мед, но каза, че и там натурален, с вощината, нали. Купувам някой път, защото хубаво е да има такива хора, които се стараят да извадят на пазара не нещо марково там, Adidas или Nike, нещо натурално от местните райони, които се произвежда. Винаги съм давал някой лев, доколкото мога, нали, за натурална продукция. И говорих за хазарите. Когато Светослав Киевски разбива Хазария, той не избива, той разрушава градовете и взема елитата на хазарите в плен, за да не се съпротивляват после. Хазария така не се отръсква и така не се възстановява след като Светослав Киевски я разрушава. Знаете, че хазарите разрушават Стара Велика България, столицата в Анагория, Кримски полуостров завладяват, всички народи подчиняват, воюват с Аспарух, изтласкват брат му Котрак на север, североизток и Котрак остава там, обединява всички народи в поречието на Волга и Кама и създава Волжка България, нали? Волжка България е там са старите градове и столици на българите, нали? Българите на Аспарух, на Кубрат, старите родове там, Орхан, Атила, нали? Атила също и сина му Ирник са от рода Дуло. Нали? И няма нищо общо династията Дуло с територията на Балканския полуостров, с тракийските племена. Нали, сами разбирате, че когато идват българите, вече го обяснявах, идват на Балканския полуостров, те воюват не само с Византия, с гърците, но и с местните племена, тракийски основно. Имало други, но аз смятам, че келтите са един тракийски народ, който се разпространял. Тракийските народи са 77 и те са заемали целия Балкански полуостров, оттатък от към Кавказ, нали, Кримски полуостров, там са ги наричали кемерийци, нали, преди Южна Украина, Полша, Чехия, Унгария и в Европа вече са мигрирали далеч на Иберийския полуостров. Нали, това са келти, селти, това е един тракийски. Защо казвам, че така мисля? Защото по менталитета на хората, виждате, когато римляните превземат столицата на келтите в Испания след 200 години войни с тях, това е народа, който най-много се съпротивлява на римляните на Иберийския полуостров. И когато превземат Нумансия, влизат войниците вътре в града и виждат как келтите, нумантийците, тия се избиват един друг. Деца, жени, мъже, убива семейството си, закала себе си и никой не иска да отиде в плен. Никой абсолютно не е оцелял, не са взели никой от града, нали, в плен. Така че за някои народи може да се съди по поведението им по време на война, нали, което се вижда даже в нашите народи. Останало е все пак след толкова много народи, робства, изкореняния, избивани на орлите, на пастирите. Все пак има хора, които виждате в Ютуба, нали, се опитват да блокират им видеота. Аз опитвам нещо да кажа, защото аз се смятам, нали, за тракиец, за местен балканджия. Нали. Не искам да кажа, да отричам, нали, че съм българин, тъй като ние сме се смесили с тая династия Дуло и с тия народи, които са дошли и сега сме смес и няма как да кажа, че аз съм чист местен тракиец, нали, с чисти. Ако бях чист тракиец, до сега щях да съм въоръжен, щях да имам голяма банда или армия, щях да воювам с порабителя в момента. Нали, а те тракийците са воювали дълго време с българите, които са ги нападнали, тук са завзели територията. Преди това са воювали с римляни, с гърци, нали. Гърци, римляни са се успокоили нещата, създали са държава, всеки си заел там мястото, губернатори местни.
Първите 18 императора на източната римска империя на Византия са родени на Балканския полуостров. Има два императора, родени в град Ниш, който е най-тракийския град, нали, на Балканите, тъй като има един император над 2 метра, който се е носил прякора Трак. Нали. Първите 18 императора на източната римска империя са тракийци. Не са, както казват, българи. Нали. Ниш са родени Диоклетиан и Траян, мисля, ако не се лъжа, или Константин Велики. Не, Траян е роден на Иберийския полуостров в Сицилия, в Севилия, район на Севилия, Хиспалис тогава. Константин Велики, нали, първия император и от него нататък 18 императора са родени на Балканския полуостров, територията на Сърбия, Румъния, нали, това, Македония, днешна Гърция и така нататък. Хазарите, казах, че са с българска кръв. Нали? Те са живели, турци, българи, хазари са живели в тюркския хаганат. Това е огромна федерация, както Руската федерация днеска, и са съседствали различни династии, различни ханови, нали? Но те не са имали царе. Нали? Турците не са имали царе, хазарите не са имали никога царе, българите не са имали царе и оттам в голяма степен аз смятам, че това е чужд народ за тракийските народи на Балканския полуостров. Въобще менталитета е съвсем друг. Нали? Българите на хан Аспарух, аз доколкото зная, нали, преди да дойдат на Балканския полуостров, не са произвеждали вино. Те може да са имали йогурт, може да са произвеждали нещо на базата на мед, кобилешко мляко и така нататък, както тюркските, кюрдските народи там нататък, азиатските, като има климат, има специални традиции, религии, образ на живот, стил на живота и когато идват тук на Балканския полуостров, тогава почват да пият вино, нали, както тракийците и за това за тях е бил голям проблем и по времето на Крум се налага да се забрани алкохола, тъй като те не са свикнали да го пият. Не, знаете сега, в Латинска Америка екваторианци, разни чилиянци, като пият и нощ шабира и се напиват. Просто има народи или на някои народи не им расте брада. На индианците там не им расте брада, въпреки че са възрастни. А местните тракийски народи, вижда се даже сред нас, сред хората, сред вашите колеги, роднини от Южна България, Северна България, Родопити, Рила, Пирин, Македония, като ходите в София пък са засели 2,5 милиона печенеги. Нали? Печенегите пък не знаят печенеги. Те са живели до българите, тия аварите са живели с българите, кумани са живели с българите, маджарите са живели, просто преди народите са имали собствено име, имали са князя там, свои династии са се държали на името. А сега виждате, че по новата харта на ООН няма да има 2025 година граници и всичко щяло да е едно, глобализирано, нямало да имаме имена, само кодови, както имаме резиденции. Няма да ще се забранят цигарите, ще се забранял алкохола, производството му, всички традиционни неща, които сме се занимавали, ще ги забранят. Отглеждането на животни, ще произвеждат някакви таблетки, някакви гранули, както за кучета и котки, нали, от газа на някакви комари и насекоми да нахранят и слава Богу, аз съм на 47 година и 8 и няма да доживея тези времена, може и да ги доживея, тъй като нещата много бързо се променят. Така че тия, които са във властта и чакат Яхве и Мошияха и четат всеки ден Тората и Талмуда, нямат нищо общо с териториите на днешен Израел. И Израел не му и там мястото, незаконна държава, все още не призната от много държави, създадена 1947 година от трите генерала на Апокалипсиса, трите генерала на Антихриста, Чърчил, Сталин и Рузвелт. Това са и тримата са чифути. Казва, че двамата били наполовина, няма никакво значение. Хитлер бил четвърто поколение еврей, няма значение, той Исус Христос и той е еврей. Ама и Исус Христос и Хитлер, той са единствените хора, които официално разобличават чифутите. Какви са те разсъпници, садисти, сатанисти, дегенерати, обратни, така нататък. Те са двамата. Христос, чифутите го разпъват заради това, че ги изгонва от храма, защото са мошеници, лихвари, продавали свещи, нали, духовенството. Заедно с тия лихвари Исус Христос от църквата е изгонил и духовенството, поповите.
казва, вие сте престъпници, мошеници, нямате право да се намирате в къщата на моя баща. И на всеки един човек, баща му е директно Бог. Нали? Той може да си общува с него и само на него може да се отчита. Нали? Не може човека да е роб на някакви други паразити земни. Имайте предвид, че по Конституция вижте граждани на една държава. Граждани на това е роб. Римско право, Романови в Русия, Рома, Романови, двуглавия орел, нали? Австрия, България, Сърбия, все с двуглав орел, Русия, Римска империя, Германия, кое да вземете си двуглав орел, нали? Всичко това командва. Династията от Карл Велики, примешана с чифутска кръв, Голштейн-Гаторския. Русия, Голштейн-Романови. Нали, норманите минават 14 век ли минават завземат Лондон, там Англия, англосаксите и се преименуват в Виндзори. Нали, и това са преки наследници на Моисей, пак казвам. Тъй като са се смесвали само помежду си. Рокфелер, Ротшилд, тия семейства се смесват помежду си. И хубавото за нас, късмет сме извадили, че когато се смесва един род помежду си, и ни хора, те деградират. Деградират, за това сега им светят очите, пият аденохром, кръв от деца, 8 милиона деца на година изчезват, наши ги крадят да ги ядат и да им пият кръвта, да могат поне някакси да се коригират и постоянно се смесват с други. Оттам идва и синдиката на еврейските невести, когато техни момичета се женят на благородници от други родове, с друга кръв, да може да се освежава постоянно кръвта. Защото техните кръвни клетки са с отворена мембрана. Те не се затваря никога и той няма как да се коригира. То учените го знаят и тия да се занимават с кръв. Един път ти като са смеси с такива хора, вече не става нищо от тебе. И жените им на 35 години се побъркват психически. Може да убие детето си, може да убие мъжа си. Вече става ненормална. Нали? Всяко трето дете, дете раждат, страда от синдрома на Даун. Синдрома на Даун, това е заболяване, което се получава при смесване на нормални хора, човеци, земни, с чифути. Нали? В Русия не е тайна, че певиците, певиците в Русия, тия, които жени искат да станат, да се издигнат като артистки певици, се женят се за чифути. Нашия Киркоров е такъв. Киркоров, другата кака беше там на Русия, тази много известна, дето се ожени за Максим Галкин, Пугачова, те са се чифути. Галкин, виждате, се наследници на хазарите, на Моисей. Но това не са народи, които са живели в Израел. Те казват, ние сме оттам, там сме дошли, там Моисей, там няма никакъв Моисей. Християнството, ви казах, е създадено в Европа, във Франция. Първия град, мястото, където започва се създава това юдохристиянство е острова Сент-Назер. Тогава се е казал Назарет. И Париж ще ви говорих, че всичко тези ходения там по Галилея, както казва, това е Галия, не Галилея, Галия. Земята, която раждала мед и масло, всякакви плодове, това е Франция. И днес, който ходи, знае, че Франция е изобилство от вода, изобилство от всякакви растения, се и са вино, и така нататък. Това няма нищо общо християнството с Назарет, с Израел и Христос. Никога не е ходил Исус Христос. Той е си роден във Франция, ходил по Франция, разпънат във Франция или в Константинопол, на най-високия хълм, дето се казва Йоши или Йоши. Йоши. В Турция има един хълм, Йоши, най-свещеното място, даже за турците. Макар че там е имало стълбови с кръстови, а не полумесец. Турците носят челма, откакто завладяват Византия. Има снимки, стари картини и фрески, на които се вижда, че защитниците на Константинопол са с челми, големи тюрбани, а не турците, нали, които идват да нападат, да превземат Константинопол. Има много неща, които са ви вързали очите и ръцете и сега искат с зъби и ногти да изпратят децата си на училище, а всъщност ви ги пращате да учите всякакви тия глупости, да ви обяснявам аз. Нали, ви обяснявам кое е глупавото в цялата работа, че даже в таблицата 2 по 2 само е вярно. Самото умножение е събиране, изваждане и затова няма как да... Затова ви лъжат и ви правят роби и не можете да си сметнете елементарно и да си измерите къщи. Нали, тия, които пожарната учат инженерите, знаят, че има система по математика да се изчислява много бързо повърхността на сградата, да се изчисли колко вода трябва там, откъде да се пръска водата, на къде ще вари огъня. Инженерите, които строят самолети, работят по съвсем друга математика, съвсем други изчисления се правят. Само за това, което им дадено
Самолетите, летците летят с карти само на маршрута, за където летят. Корабите плават, когато плават, им дават само карта на маршрута, за където отиват. Всеки път кораба се настройва жироскопа му, за да поддържа едно ниво и ориентация в пространството. Кораба в пристанището се настройва жироскопа и самия капитан даже не знае. Може да се сеща, ама и той не знае на къде пътува и как. Аз дават му и на таблица, и на такова навигатор, и му казват на къде да вари, как да мени градуси и на къде да пътува. Те, които строят сгради, геологията въобще не се говори за земя, която се върти в геодезията. В геодезията никога не се говори за земя, която се върти. Винаги се взема за база равна хоризонтална повърхност, която не се движи при строежа. Нали. В артилерията, ракетни войски, аероскафи, дето изстрелват във въздуха тия ракети, също се взема за предвид, че земята не се върти и не се вземат никакви отклонения. И това, дето го пишат там кръгла земя, там някакви траектории на спътник, което се движил покрай земята. Земята се движила с 1666 км в секунда, нали, повърхностна точка на земята. Това е абсолютно глупост и няма как да е тъй като самолетите, които излитат и така нататък, и нататък, писал съм други видеота и вие гледате видеота и само ви напомням за този случай, нали, от науката, че нищо не става. Вашите деца в училище учат именно тия глупости, за които ви говоря, че не трябва да се учат. Има други неща. Хората въобще нямат понятие от медицина. Сега въобще никой не разбира от медицина. Аз съм учил 4 години ветеринарен техник. Родителите, дядо, баба, винаги имам животни, имам практически опит с животни. Зная какво е това ваксина, зная какво са таблетки, кога се би антибиотик, за какво се би, кога се промива, как се прави, как се шинира, как се инжектира, как се хирургия. Имам представата, че на мене поне малко може да ми вярвате, нали? Освен на всички тия специалисти, дето излизат и ви говорят. Аз просто вземам страната на антиправителствените и антиваксарите. Но това, което иска да ви кажа днес е, че който излиза да ви каже, че нямате право да носите оръжие, не е правилно, че Америка се избивала, имала проблеми. Америка е имала проблеми, защото се продава много оръжие. Вие имате проблем. Вие имате проблем голям, защото нямате оръжие. Няма оръжие хората в Русия, нямат оръжие в Украина. Иде гледайте тези банди там, да ви въоръжават, се бият, нали. Нямат оръжие. Никой в България не разбира, даже не иска да го носи това оръжие. Не му разбира и не му трябва, според него. А имайте предвид, че за да оцелеете на тая земя, в тая джунгла на земята, трябва да имате оръжие, да разбирате, да можете да го ползвате. И трябва да се замислят младите хора, защото възрастните хора имат и на кухня една маса с хапчета и гледат, някои да ги гледат, те вече са абсолютни роби, убити са от всякъде, самото здраве, физиката, не могат да се съпротивляват на което се случва. Те вземат пенсия, дай Боже, че има работа, все още ме търпят, все още ми дават пенсия, те стигат нататък. Родителите ви, възрастните хора са убити вече, страх ги, роби, болни, трябва да им се помага. А това, което говоря аз, трябва да го мислят младите. Нали? Не дейте да мислите, че това е най-голямата грешка на човека на земята. Няма нищо общо с гражданина. Човека се ражда с правата си, върху имуществото си и правото да носи оръжие. Нали? Да се съпротивлява и да казва и да не плаща данъци. Спрете да ходите на работа, престанете да ходите на работа, карайте с каквото има, да видим какво ще правят тези фирми, тези ресторанти, тези АББ Авангард, МК, Видима Идеал. Спрете, дайте да спрем всички да ходим на работа, дайте да се изтеглим всички парите от банката, да нямат банките наши пари. Дайте да не ходим на избори. И да видите тогава с нещата как ще се издеснят. Тогава ще излеят пак с оръжие да назавладяват. Спрете да плащате данъци, такси, глоби. Извадете парите от банката. Това е лечението. Или пак трябва да дойде фюрера да реши проблемите ни. Нали, някой като него. Ма трябва да е по-зъл, защото иначе фюрера е бил съвестен. Направил е нещо, мъчил се да прави, но е имал някаква съвест и не е посягал на всички. Нали? Знаете как пропуска англичаните се върнат в Англия, когато превзема Франция. Ако е искал Хитлер, ще да изби цялата английска армия в Дункерк, когато са се оттегляли с корабите, но Хитлер не ги бомбардирал. Все пак е имал някакъв съвест. А тия, които управляват днеска, са не хора, не мога да кажа, че са човеци, никаква достоинство, никаква съвест. То в Талмуда и в Тората няма дума съвест. В езика, в иврита искам да кажа. В иврит няма думата съвест, не съществува. Тъй, че
И тия, които го говорят и се кланят на тяхното Яхве, дет прилича на Дарк Вейдър. Яхве прилича точно на Дарк Вейдър. Той е филм за Дарк Вейдър, Междузвездни войни е правен точно от тия чифути, правен именно за Яхве и за другите там, които участват в филма, са също техни хора. Моисей с таблицата на гърдите, тук е един квадрат, дето ходи 12-13 племена на Моисей, нали? И света се командва от тия левити, каинити и главници. Главните там, наследници на Моисей, бабата в Бакингамския дворец. Това е на тях плащаме десятък, данък, нали? И това са родове много приплетени с тия хазарски родове, хазарите. Нали? Това са проповядвали са юдаизъм, нали? Това са хората, които командват днеска света и нямат нищо общо с Израел, само се наричат такива, но техните предци никога вижте, че цвета на лицето им поръста хора. Това са хора, отраснали тук в Европа, Франция, Испания, нали, Русия, България, нали, това са хора от тук. И до голяма степен смесени с нас, с българите. Затова, ако искате да мислите за нещо чисто, нали, на Балканския полуостров, за някакъв чист народ, аборигенски. Тракийците са аборигенния народ тук, както аборигените в Австралия, дето имат най-различни имена, както индианците в Латинска Америка или в Америка. Това са местните племена за тия територии. Останалите, които са дошли, това са завоеватели. Избили са населението, тормозили са, билото гърци, билото династия Дуло, билото руски царе, князе или Голштем Гаторски, тая династия, нали, която идва. И историята се обърква и се загубва, тъй като имало 3-4 потопа. Нали? Не само Черно море, когато се дига няколко километра нивото на океана и се образува Средиземно море, залято е Черно море, езерото с солена вода. Засипани са градове в Европа с по 7-8 метра глина, валял дъжд с глина, бабички ти разказват така нататък. Това са промени, които за това и е измислена археологията да замазва миналото и да не обяснява много на хората какво начака. Говорят там за сместване на ядрата, на земята, кълбото. Сега интернет, ютуба е пълен с най-различни глупости и трябва да имаш много акъл, много аналитично мислене, да си много човек, за да разбереш да хванеш истината. И като хванеш един път тая нишка, тя е много тънка като пая жина и трябва съвсем лека по лека да вървиш по нея, да не я дърпаш. Истината не трябва да я дърпаш. Истината не трябва да я дърпаш. Ти трябва да вървиш по нея. А когато вървиш по нея, как да ви обясня, не трябва да дърпаш нишката. Това не е едно силно въже, нали, защото то там се извива, заплита се. Нишката, като я фаниш тая пая жина, трябва да вървиш за нея, след нея, по нея. И по това време ти се спъваш, има препятствия, някой те спира, полицията се спира, ти не трябва да изтръваш. Все едно какво се случва в живота ти, ти трябва да държиш тая нишка с едната си ръка и да вървиш по нея, за да намериш истината, ако искаш. А пък ако си някакво животно, някакъв скот, дето не го бърка. Дали ще е роб, има един случай, съсетих сега за Спартак, тракиеца Спартак, който отива. Той е бил любовник на Мисалина, жената на Сула, на императора. И отива от тях и разговаря с роба, главния роб там. Той е иконома на Мисалина и иконома на Мисалина казва, какъв е той Спартак, трите ми сина избягаха през Спартак, ние живеехме тук добре. Аз преди, нали, почна да обяснява как живеели в някакъв народ, свободно, имали къща, но били бедни, нямал с да ги храни и така нататък. Като дошъл роб при Мисалина и стал вече богат, има къща, децата му осигурени, къде са избягали при този Спартак. И Спартак го слуша и се черви и не знае какво да му каже, но до края не му казват, нали, Спартак да не се издаде. И тогава се вижда, виж колко векове са минали, и се вижда, че човек се радва да е роб. Много пъти, повечето от хората се радват да са роби, защото се осигуряват по-добро бъдеще. Нали, там отишъл на някаква служба в полицията, отишъл работи в правителството, нали, работи на някой богаташ или мафиот, служи му, работи, умира за него. Нали. Човек иска да принадлежи към някаква банда, той там е роб, защото има иерархия. И много повечето хора се радват, че са роби. Нали, ти им обяснява, че той е човек, че трябва да си търси права като човек, а не като гражданин. Като гражданин нямаш никакви права. Ти си роб, длъжен си да работиш и ти плащат някакви мизерни стотинки за труда ти, но те не разполагаш с благата от труда си. Човек разполага с благата от труда си. Това трябва да го разберете. И това дете иска да ви кажа, стана пак дълго видео. Ще го кача да го слушате пък.
който ме чуе, който ме слуша. Зеленчуци, който ни яде, той голям не може да порасте. Айде, лека нощ.